Беше през 1936-37 година в Севлево стана голямо наводнение от река Русица. През това време много хора се издавиха и през тези години цар Борис идва в Севлево и обходи целия град, където имаше много съборени къщи и много хора удавени. Аз като малък вървях след него и като слушам днеска гласа на неговия син Симеон, ми направи впечатление, че точно цар Борис, като обикаляше по домовете и виждахме хората, които бяха както са спали, така удавени, малко пяна излязла на устата им, и той тогава го казваше на областен управител ли беше, кмета ли беше на Севлево, че държавата ще помогне на тези пострадали хора. И ми прави днеска впечатление, когато чух вече гласа на сина му Симеон, ми направи впечатление, че абсолютно на цар Борис гласа се схожда с неговия гласа на сина му.